Здравейте, това е моят YouTube канал. От заглавието на видеото вече сте разбрали какво ще правим днес, а то ще обсъждаме новия апдейт на Honkai Star Rail 3.2. Първата информация за версия 3.2 е, че ще получим два безплатни героя, между които да избираме, и те са Ruan Mei и Лауча. Те ще са достъпни още в началото на версията, която ще излезе на 8 април 2025 година, където ще получим Golden Companion Spirit, но ако не искате Ruan Mei или Лауча, ще може да изберете някои от стандартните герои. Първият фейс на играта ще започне с Касторис, Акорон, Джао Чао и Фюги. Според мен най-много ще плуват Касторис, защото хайпа, който се натрупа от трейлера и не само, е супер голям. Според мен знаем всичките кой ще е най-плуваният герой, дори няма какво да обсъждам в тази версия на играта. Дойде и момента, в който промениха стандартните банери. Какво имам предвид? Ами вече когато загубите 50 на 50, вместо да получите Химеко или Янг Чинг, може да получите Сил, Блейд или Фу Шуанг. Но това може да се промени, защото Hoyoverse променят информацията си през няколко дена. Дали това е категорично им решение, ще разберем след определено време. И вече да пристъпим към най-хубавата новина. И тя е, че Honkai завършва 2 години от нейното създаване, за което ще вземем множество награди под формата на Stellar Jade. Като в имейла ще получим 1600, а в полето за ивенти ще имаме 10 билета. Това е цялата информация, която имаме за апдейта. Ако ви е харесало това видео, не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате това видео за още. И това ще е от мен. Чао, чао!